Здравейте, хора! Добре дошли в моите видеа. Часа е 12 и нещо и е събота. И на мен много ми се спи, защото вчера си легнах в 5 и обаче имам гости и трябва да изчистя малко. И да, това ми е първият влог за тази година. Карамела ми почти е свършил. Чакайте малко. Малко този кадър ми е много тъмен. Така май е по-добре. Супер. Ето ни го кафето. 2 шота еспресо. И сега си слагаме една лъжичка карамел. Хора, да ви се похваля. Вече имам шейкър. И си правя млякото там. Имам разперено мляко в самата машина, обаче е топло. За това си слагам студено в шейкъра, шейкваш си го и си готов. И е по-лесно. И си взимате разпереното мляко и си слагате малко повече от половината на самото кафе. Тоест моето цялото. И пяната, нали, съответно. И вуаля. Аз много мразя, когато пия айс лате, да има вкус на вода от леда. Много мразя. И си купих такива лепчета, които са пластмасови. Имам и такива метални. Обаче са по-тежки, затова ще използвам тея. И просто кафето ти има вкус на кафе, хубаво кафе. Няма вкус на вода с мляко. Бъркаш, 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 бъркаш и пробваш. Така. Моят първи влог за годината. Искам да ви покажа моят vision board. Това е моят vision board за 2026 година. И аз мисля, че е много готин. Малко не е подреден. Но не е важно това. Чакайте да го купя. И съм направила, примерно, като изкарах снимките, съм ги направила на колажи. За всяко свързано нещо и има надписи върху всяко нещо. Това е със служение. Това е за Bible Study с книжчета. А това е за лично време. После. Това е за моите влогчета, за моите видеа. Чайте, че не виждам. Искам да си купя камерка. Аз ви издавам в момента, не знам дали сте наясно. Това е да се развивам в музиката. Искам да се науча да свиря на китара и да свиря на пиано по-добре. Защото аз го уча, но да се свиря и вкъщи. Това е за... ще започна да правя дрехи, понеже искам да уча моден дизайнер по-нататък. И ще започна да се уча да рисувам, да правя някакви неща с тутове, с дрехи и такива неща. Ще се науча да плета с прежда, защото имам някакви идеи. Добре. И това второто е неща, които искам много да направя тази година. Дори да не са нещо като цел. В смисъл малко е смешно, обаче аз много искам да отида на такова място, където правят, забравих как се казва, но от такова, сърцете си. Ще го напиша тук, забравих как се казва. Искам да рисувам камъни
защото ми е забавно някакси. И това, което малко ме е страх, ама ще го направя, защото много искам, хора. Много искам да яздя кон. Много, много искам. И да. Другото е, искам или да имам кънки или колело, понеже аз преди карах кънки. И искам пак, защото ето тук е колелото. Не съм сложила кънки, ама да. Искам да се движа повече и да започна танци. Ма не съм сигурна за това. За танците. Така че ще видим. Сега отвиждам борда. Ще правим това. Затова, чао! Ето е Теодора. Седнах на дивана, ето ми тръгна да пада, обаче го хванала. Да, между другото. Браво. Чакай. Ще говорим за подкаст. Те още не знаят. Да. Топа съм. Тест. Много е як, между другото. Верно. Ако искаш, ще сложи още. Да. Ако имах канела, ще много я. Аз просто пия много сладко. Не прави тези грешки. 10 Така, днес сме на гости в рая. И взех и малко, превзимам и влога. Здравейте, хора. Часа е 6. И аз още не съм започнала да обработвам влога, който трябваше да кача декември месец. И аз не го качих. Вече е 8, 9. Вече е 9 януари. И аз не искала, трябваше да го кача. Но ще го кача утре. И сега започвам да обработвам. Защото ако не го обработя, просто ще се ядосам вече. Просто ми е лошо и ми се спи супер много. И изобщо не се обработвам. В момента изобщо не ми е до това. Но си обещах, че тази година ще се обработвам. Затова ще го обработвам. И си купих много яка нова пола. Просто трябва да ви я покажа. Така. Преди... Май беше преди новата година. Ходих в Зара. И си харесах една пола, която беше 20-30 евро, нещо такова. И една приятелка работи в Зара. И казах, когато е намалена, да ми каже веднага. И ония ден тя ми звънна да ми каже, че полата е на намалена на 9,70 евро. И аз си казах да ми я вземем. Ето я. Много съм щастлива. Това е поличката. Която е такава дълга разкроена. И според мен това е най-яката пола. Искам да ви покажа как седи. И тук може би, защото това е много дълго, може би малко ще го, така ще го навия. И седи много сладко. И да, само трябва да дам на шивач. И вече наистина
Отивам доброто. Стоиш ли или... Здравейте, хора. Ма аз на всеки кадър здравейте, хора. Нали ви казвам вече здравейте? Кого поздравявам още? Имам и проблем. Мен ме боли гърлото и ми е запушен носа и нямам чай. Аз по принцип не обичам чай, обаче имам лъкчета поне. И намерих някаква кутия с много чайове, които никой от тях не е нито ли... Каква е тази пъпка като индийка? Мира, като направиш, той няма са махни пъпката. Както и да е, правите се, че не виждате. И... ето я. Има чай с джиндифил. Има с джиндифил и лимон. Ще сложим него. Райо. Една работа имаш. Тук пише Кара Денис. Бърдак, пашет, сиях чай. Това пише. За който разбрал. Абе хора, защо не пише с какво е чая? Трябва да го миша. Ти мириш на моя лайка. Ти мириш също хубаво. Ще сложа това. Така. Още не съм почнала да обработвам. Писна ми. И между другото, това, което трябва да обработя, е влог, който забравих. Не забравих, просто да ви кажа истината, ме мързеше да кача. Не да кача, да обработя. И избухнахме. Така. Здравейте! Първо, не обръщаме внимание на косата ми. Тя е в криза. Второ, имам много добра новина. Имам много добра новина. Почти е обработен влога. От час и 3 минути. Останаха само 35, което е вау. Ще продължи до някъде пак да обработвам, но трябва да си направя супрадин с кетонал, който без искам скъсах. И скъсах и другото пакетче, защото те толкова тъпо са ги направили близко едно до друго. И аз като го дърпам, ми скъсах и другото. Да, който ги е правил тези неща, не е хубав човек. И се надява да съм по-добре с тези химики, защото ми е зле. Не ми е и вали много лошо. То жълто. Гнусна работа. Сигурно влога приключва тук. Точно до мен има една купчинка с чини, които аз абсолютно няма да измия, защото аз не съм такъв човек. И си лягам. Чао! Не ви ли харесват моите влогове? Защо не се абонирате за канала ми? Аз не разбирам.